Здрасти хора, днес ще играем на Майнкрафт. Сега продължаваме. Не беше точно роля, се завлямал. Много хора, ето това е един сит специално за село. Обаче без ковачница. Сървайвъл, ако искате, може да е на креатив, на както искате. Просто цъкате и влизате. Ето к селото. Но ако само се абонирате и струсите лайк бутона, тогава ще пусна клипа. Обещавам, ще го пусна. Обаче ако не сте струсили лайк бутона, защото аз едва, знаете колко много се трудих това да го намеря. Много. Съвсем знаете ли колко много се трудих, ама затова, че аз го търсих само за да видя. Ако поне имам 50 лайка, не, ако поне имам 30 абоната, няколко 50 в друг 30, ще я покажа още такива. Искам първо да ми се абонирате и те клиповете. Иначе чао. Иначе ще стане чао. О, видяхте ли го? Паднах от къщата и не паднах. Това няма логика, макар. Ете спре. Ете. Ще правите. Дан. 113. Аре давай. Сидовете. Сидове. Карай. Той без да ми трябва толкова. Аз се заселя в една хубава къща. Един мой приятел, знаете ли кои къщи най-много обича? Най-малките. Да, аз не знам що. Ама той ще ги обича тия. А пък един обича, мой приятел обича само тая горната. И аз се обичам, ама не чак толкова. Аз не много обичам. И аз не много обичам тая, обаче след това е тая. Тук. Знам, аз видях кол. Къде има кол? Едното место знам къде е. И сега се го покажа. Обаче дано венци, един мой приятел да не ми гледа клипове, че се разбере. Да. Не ми да разбере. Значи, той иска Венци Тодоров. Тук има. Сега се покажа. Че има кол. Кол. Чакайте сега. Аз това съм си го открих, не съм гледал клипове. Така. Значи смъркам, ама нещо кашлям. А това съм до печката, затова може да се чува нещо като вятър. Ако не се чува,
Значи е по-хубаво. Така, по-бързо, по-бързо! Иначе ще направя клип също как ще карам дрон. И ще сложа някак си телефона. Да. Тази малко камък. А пък един му приятелите и напър. Някаква зомби като паднете. Зомби! Пак! И той и за малко зомбито да го уби. Той е рип пеперонки. Значи е рип пеперонки. Да си взема крафтинг тейбъл. Аз мисля, че ще сложа. Да, съм ти прав. Какво направихме? Аз съм много крив хора. Сега по фунто време се го бавя за някакви тъпи работи. Ето, виж какви големи го имат, защото са умни. И аз имам голяма. Пак бъгва се знам хора. Много бъгва хора. Аз ще използвам и тая. Прастовички към този. Пай покрива и съм готов. Бях ли къв съм добър на паркур? Ай, бега се от... Те близко се. Умръзнах ти до гадни. Пак се гадни малко се надури. Кам. И печка. Седнало е джорето, седнало е джоре. Cobblestone, brother. Cobblestone. Тик-так, и съм най-добър. Не съм най-добър, да. Без какво го казах. Чакайте. Те просто чупите. И покрива е развален. What the fuck? Ама сега го ще по-покрив. Така. Но това да стане. И тук това са кома. Не знам що. Може пък да трябва и това. Ейте. И това като дойде някой. Праснах ли го? Как да? Силендурга. Мри. Ето ти прави, че да не мога минават. Да. Не знам, те нема кеф. Да направите. Бейките слагам тука. Слагам тука. Слагам тука. Слагам тук. Долу. Е така. Ако съм тук, ето просто така. Така. Тук е
така. Ако съм тук. Така трябва да го затворя обаче. Кой това беше? Нервата на тия селени дори. Отваряне. Бегица от тук. Тогава ти я направя. Ето. Чакайте да запусна да направя това. Къде искаш да ето? Това го махам всичкото. Чакайте да не падна, че аз съм пълен рип, чакайте. Къде да падна? Ако се кача, чакайте да... Искаш да играеш с тати и мен? На какво? Значи, зимни продукти. Значи, взимаме и теглим един продукт. Да протясваме нещо. Ох, я кажа. Пирочета на светлите. Дайте. Ма няма да ми стигне кабелстоуна. Колкото ми стигне. Почти! Почти! Може пък да ми стигне. Значи, ще ви кажа. Нали, че аз ще напиша няколко продукта. Да. После ти каквото ти се падне, трябва да го сложиш в чаша. Може ще го разбъркаме. Чакай, снимам клип. И ще го искаш ли? Добре. Как разсъждавам много, обаче как ми така ме говореше. Как ме вики? Пойдем така. И съм спеща, обаче. За как ще изляза? Аз съм много глупав. От тук се заплати това. Ето така. Където идва това и това трябва да ги махна. Ето са където и ето трама. Така. Ето тук. След това ще направя така. Чао, защото стана много дълъг клипа. Чао!